Еднотични птици са шарени, за да се камуфлират. Соколът и буфът се грабили крава. Те се хранят с мали животни и с по-мали птици. Только яде жаби, ама той е пресна птица. Патката и шетката, тие са домашни птици и ще живеят във фарма. На фармата живеят и мисирката и гуската, то там има питон и кокошка. Палмът има шарени перкали и кога девойката вика, прави па, а лошата майка крукавица птица, та йотава яйцата и сьоли. И та прави ку-ку-ку-ку. Птиците внесат цицачи и тия внесуват яйци. Деловите на яйцата са лушпа, мембрана, вътрешна кула, белка, жълчка и ембрион. После 21 ден майката кокошка ќе го топли и пилата ќе го изчупа и ќе излезе едно убаво вътрешно пиленце. Кога држето тој со клунот, кога се прави гнездо, тука со клунот на дрвото. И во дрвото си прави едно убаво гнездо се една птица да не му ги взима яйците. И тој ќе бара храна. Дрвето доба вака.